Ева бе! Стой бе! Стой, скачай! Ама не се движи. Почва. Какво правиш? Ма брат, няма да си само ти най-отгоре. Спреш ли само ти най-отгоре? И какви? Такота. Имам бургер! Изядох го. Сега ще ми стане лошо. Напълнена с грима шейк. Къде си, ма? Ета, ма. О, виж. Колелото. На късмет. Аз съм на него. Аз брат точно 60. Тук фанаха някакъв, виж. Тук що фанаха някакъв. Я? Уилям, там. Пускат го. Гледай сега ако пускат, гледаш ли? Да съм горе, бе. Абе дай аз бе, само ти си. Аз съм по-висок, значи съм най-отгоре. Да. Ма брат, то си само ти. Спри. Само ти си. Жоро. Пази ме. Тук нищо не ми бие. Аз съм железен, брат. Дадиха ме 5 лави и нищо ми няма. Жоро. Какво? Излезни от кръга. На мен нищо не ми бие. Буквално. Ма на мен нищо... Брат, влезни в кръга, нищо няма да ти стане. Чули? Толкова много хора, колко малък кръг. А зомбита? Жоро, излезни от кръга, нищо няма да ти стане. Знам какво ще стане, не ме прави на кукурика. Лявата. Брат. Сега ще тронат. Ама брат, нищо няма да стане, излезни. Излезни за 5 секунди, нищо няма да стане. Чули? Имаш флаг. Изсуши се, че си много грозен. Хора, умряхме. За жалост. Тъпи извънземни.
Хора, умрехме. Мамка му. Ама Жори, излезни от кръга за една секунда, нищо няма да ти стане. Знам какво ще стане, ще ми набие демидж. Да, ама после се хелваш. Излезни за 5 секунди. Нищо няма да ти стане. Уй, Качи се върху някой и скачай. Качи се върху някой. аз не мога да се намеря. Ама излезни от кръга. Излезни от кръга за 5 секунди. Ти умря, нали? Не. Виждам тебе. Къде съм? Аз съм още там, жив съм. И аз съм жив. Това нищо не... Виждам там, да подскачаш като луд. Това не съм аз. И няма никой. Да, бе, няма. Я виж. Виждам някакъв олигофрен, който подскача като луд. Сигурно си ти, никакъв шанс. Как умря? Как умря? Жоро, левка и това е тъпо. Сега ли съсед? Да. Хора, пускаме на друго. Хора, малко си изпуснах телефончето. Ама е живко. Не е умрело. Чу папи му няньо. Чу папи му няньо. Му няньо. Му няньо. Жоро, пускам го. Чули бе. Пускам го. Готов ли си? Жоро, Готов ли си? Ето ти го веднага, бе. На 3. Иньо. Абдия. Абдруи. A4. A5, 6, 7, 8, 9. 10. Пуснах го. Хора, видяхте ли какво стана? Пусна ли се? Да, и те виждам, моля те. Ела, с мен. Къде си? Изчакай. Ще го мина. Майко за малко. Ще да питам, защо всички са глаза щупени. Защото пичовете са умирали. Жоро, има едно невидимо. Всички са верни. Има едно невидимо стъкло. Да знаеш. Чули? Да. Ето там, къде си, отиди наляво. Това е невидимото стъкло. След това надясно. Умря ли? Да. Левкай, това е тъпо. Не бе, не левкай. Не левкай. Ще пусна нещо по-я. Ко ще пускаш?
мотори, колилна кухня, самолети, тъпото. Това ще пуснеш. Не знам. Сигурно Дорс. Ох, още по-тъпо. Ти освен с тия кенефи нищо друго не знаеш. Ами не знам къде е пълната безпорица. Тук за Бог какво се прави? Ела тук. А ти къде си? Ето ме бе. Злат. Злат. Злат.